Здравейте хора, аз съм Санцето Бъга и днес ще снимаме играта High School в Roblox. С Херо. Да, с Херо Фред. Накрая! От 5 години чакам! И някой ми влизна в шибаната къща. О, няма да се чу селята. Чай си гома. Така, тук има много нахални хора. Отключи! Само как го казах, тук има много нахални хора. Отключи. Чакай тук да сама. Айде по-бързо. Ето в нас. И влизай бързо. Я. Отведи си малко къщата. Отведи си малко къщата. И аз съм го направила по-различно. По да ми е черна, стените са червени. Значи тук ти е била кухнята. Не, тук ми беше, значи тук имах легло, тук имах шкаф, а пък тук ми беше ваната. Значи пул спалня, пул баня, някакво такова. Седи на къщата за малко. Добре. Само за мен. О, мамо, искам да взема скейта на това. Веднъж бях по един много як скейт. Къде фарчи? С пазери А? лазери отдолу се едно, нали? Не, един син. Много як. И да намеря да го открадна. Аз така правя скъпите неща в играта. Аз знам какво да се купя, за да може да седне. Аз искам да събера 400. Добре, айде си намерим. Къде отиде? Ама гъстола ми се навря в газа. Пак ли се отиш? За спадаме Юху, аз съм в Ред клуба. Оня нахалник е тук, къде ти излишил къщата. Абе, ти Ред клуба ли ще влизаш, бе? Аре готово седнах я, мой да... Добре, ама чакай да намеря. Знаеш какво искам да си направя? Ама ти нали знаеш принципа, по принцип е директора на училището. И постоянно трябва да е там. Аз мисля да се направя учител или ученик, за да печеля повече пари. Вече трима то каза ли ти по-бързо пари? И то и аз не знам. Аз ще влезна на къща. По-бързо пари. То стана принципа пари, даже принципали. Айде да видим. Ето виж. Помага не става. Ето е как. Той ни е сгонил от принципа. Нищо. Ние сме учители вече. Аз ще малко. Аз ще си взема нещо за ядене. От кафетерията. Чакай да направих да чарим полет. Къде си? Пред училище да направих да чарим полет. Стой. Не, где намирам? Да, пред училище полет. И не си пред училището. Аз качвам на паметник. Аз ще се качвам. Какъв позор! Учителя се катери по паметниците и да скачат горе му. А пък учител за катерина. Да. А друг пък учител се лети с... Аз ще сметя тук гради. Лайчето. Лаши нас тук. Дай. Аре, стой. Не мърдай, стой. Може да ме почнали. Няма го. Добре, моя е топката сега. Ако успея да изкарам. И не мога да изкарам. Стой. Аз видях.
Давай, айде да играм с спички, бе. Аз бухна. Къде? Давай, айде да играм с спички, бе. Не! Иде! Къде? Давай, go! Така. Не. Аз гледам по земята! Значи сега. Почета по земята! Аз гледам по земята! Вкарах гол! Отивам в училището. Там ли си? О, откраднах кейк. Не става. О, английски. Аз съм по-английски. Ама аре един от най-тъпник, защото английските не ги разбирам. О, добре, да съм ученик. Питай сега, каквото искаш. О, аз съм там. Hi, teacher. Добре, аз вече съм учител. Now, now, bye. Ай, много играли. Окей, бе. Айде. Ей, аре в салона. На баскет. Това аз играя баскетбол. Стрелям и... нямаше коч. Кош! Направих кош. Аз имам няколко скейта. Я? Къде си? Ида не прелетя през... Училището! От гимнастичната стая! Да, знам, видях, че си над тавана. Човек не го се изстане. Искам и аз такова така да правя. Качих се отгоре на училището! От О, това гимнастичната нямам стая! топката. Не мога, защо винаги така... Винаги на мен! Защо винаги на мен? Се базика с теб. Да, базика, да. И Миша така си иска. Колю! Да. Не мога, защо винаги така живота се... На такова е отгара. Оп, шегува. За базика, да. Ей, Колю! мерси. Чакай, не. Абе, оставя, се редуваме. Добре, се съм аз. Колю! Аз ще вкарам на ония срещния.
Имаш 200 пари. Вкарах ли? Май да. Добре, давай ти си. Не успя. Кош. Вкарах ли? Не. Ти имаш 200 пари. Я. Не успя. Май. Дай. Гнев. Дай. Я. Бе, дай, бе. Не. Дай ми я. Пас. Я. Чакай да стой да там. Мерси. Ой, да там се вижда този. Айде. Удар, да, открит съм. Добре, ето тя. Скочи два пъти. Ей, той вкарваме на... Не. А той вкарва на Ей, ти друга. пас. Пас. Чакай да стой да ти дам. Ой, да там се Къде вижда е този. Не, той не е тук. Да, открит съм. Къде отиде топката? В него е. Аре, на футбол тогава. Аре, знаеш какво аз ще прелетя? Ма мързо да ходя. Не, той е Айде, прелети. Къде ще вървиш? в Да те него мързел е. и да те. Ай, аз съм на футболното игрище. Аре, И аз отивам на игрището. знаеш какво аз ще Ако го прелетя? намеря. Той Ма мързо е в да училище. Имаме наука. Да те е мързел и да те. О, аз ще да басейна малко. Ай, аз съм на футболното игрище. Какво? Има басейн. Той. Ева. До училището. Ама той е тук, защото не можеш да лежиш в него. Добре, аз съм вече в това. На игрището си. Аз почвам да играя без теб. Ей, става. Добре, чакам. Той, отива. Ай, да. Минками. Кацай. Тази ми не топката. Чакай малко, чакай. Тази е топката. Чакай. А да играм с Лия. Добре, ама за да не си е тук. За да не си е... Газ. Дай, ще играем двамата срещу нея. Дай. Давай. Давай. Чакай, Селена. Чакай малко, чакай. Стой. Дай. А да играм Пас. с нея. Опита съм. Газ, Мамо. газ, Аз съм на земята. Ще спечеля заради теб. Давай. Газ, тук газ. Ти как се оправи под земята? За малко ще накарам гол. Аз отидох на наука. Общо проведа ли топката се е върнала в салона? Салона, тогава. Защото не ми се играе в футбол. Ще спечеля заради теб. Аз ще спечеля. Газ. Ама пак ще прилетиш над тавана. Казвам ти, не За дей. малко ще накарам гол. Не. Той не е глич, но няма го. Салона, тогава. Ама къде е топката? Верно къде? Аз ще летя в училище. Аз летела с него. Аз имам 3 скейта. Чакай, ще направя един трап. Чакай. Човек, аз имам 3 скейта. Не! Къде ще на топка? Къде си? На предбар. Тебе! Така стой за малко. Верно къде? И ела за малко. Чакай. Абе, лабете малко. Чакай, ще направя един трап. Чакай. Къде си? Тука. Тука. Къде? Абе, за тебе, бе. Аз май ще се качвам. Абе, не влизай в женската, бе. Аз съм. Чакай. Аз имам само 210 Къде си? Къде си? на паркинга. Ела. Къде си?
Аз искам да видиш чеченки. Стой, къде Аз си? май ще се качвам. Да, това си искам. Стой. Аз съм. Идвам. Не! Ще падна, бе! Чакай, сети стане, къде си? Падни! Не мога. Я Не! Това по тебе. Това по тебе. Дай ще поставя. Искам да видиш На- един Ята! Тук са стулки! Не, ти сяда. Ина, М? айде му. Какво? Папка? Добре. Остава за малко. И за малко ще спра клипчето на Павес. Това по тебе. Здравейте хора, аз се върнах и започваме отново да играем Roblox High School Аз ти сядах. и цъкаме play. Задъра. Задара. Още ли снимаш? Задъра.